Здравейте. Здрасти. Пандела, пай манга. Както и да е. Чайте ми паса една супер мотивиращина. Разбира се, тя е за танко, да? Индийски конот, нон-стоп, марихуана. Забелия ми дроп, нон-стоп, нон-стоп. Индийски конот, нон-стоп, марихуана. В задния ми дроп, нон-стоп, нон-стоп. Индийски конот, нон-стоп, марихуана. Забелия ми дроп, нон-стоп, нон-стоп. Индийски конот, нон-стоп, марихуана. В задния ми дроп. А добре, селиш хеликоптера в задните перка. Това тогава ще трябва да правите си шестеле. Хей, Вегас! Не. Взема PlayStation 3 за 140. О, да, американски джетове! О, е, ма, да пака! Е, сейм фалът тук беше. Да. САЩ и Британия нападат. Край, край това ключе. Край това ключе. Господин Криш, това не е най-съобщената. На Франки е. Да, твоето е някакво хард метал рок. Не е хард метал. Това е. Слушай текста поне. Какво е? Soft metal. More tanks of mass destruction. Абе Фиша, какво стана с My Horse is Amazing? Какво? My Horse is Amazing, нещо е остане. Това е хардкор вече. Това е танк пътър. Дарай гледаш толкова, изгледай на Франки му не мог трудно на това. Оф, тихо бе. Non-stop, marihuana, за белия ми дроп, non-stop, non-stop. Индийски конот, non-stop, marihuana, кое? Индийски конот, non-stop, marihuana, за белия ми дроп, non-stop, non-stop. Индийски конот, non-stop, marihuana, в задния ми дроп, non-stop, non-stop. Индийски конот, non-stop, marihuana. Така се чувствам, когато играе в това, защото инфотезите отзад ми спазват, ние реагираш ментално. Ломарина, ломарина. Мед, мед. Битка между титаните. Добър вечер! Ами
американците дали наистина са пратили толкова много танкове. Защото това, нали, бях сравнение между това колко танка са загубили американците, колко танка са загубили иракчаните. Нали, Т-62, М1А1, Абрамс. И Абрамсите са били много повече. Абрамс е ял... Много бой. Да, много бой. Фиши, ще почвам пак да ласта да я проверти още еднъж. Те са ги били само по численост. Точно, точно. На мен пък тая The Last of Us не ми харесва толкова много. Повече ми харесва State of Decay. Тоест не Т-62, той ми Т-62, но основно, да, основно Т-62 и Т-62. И просто Т-62 горе-долу сравностоен, но Т-72 просто е бел Абрамс от всякъде. Виж, никога не съм виждал Леопард в битка. Интересно. Казват, че Леопарда и, нали, руският те са били най-добрите там в света. И до някъде Меркава. А виж, жертвите казва, че един от най-великите самолети Air to Air, нали, Dogfighter. Аз съм голям на сега. Е MiG-29. Какво? Не, не искам. Затвори вратата! Вратата! Не ми защо не. Ти какво мислиш? Да. Човече, в момента Иран, не мога да мисля. А, трябва. Не можеш да мислиш. Още да не можеш да мислиш. Е, най-после барок са го сложили. Халилуя! Дева, за какво направих така? Формула 1 маняк е тук. Оу, е сега ако спася цето, просто ще съм... Шадо, как може да се играе Формула 1 2012 мултиплеер? Компютър. А трябва ли някакви пачове? По принцип, първият пач е един мултиплеер. Не трябва да се сложиш да се тръгва през тим. О, не. Дева. Но. Аз с Тим не си опитвам. Да. Прекалено много игри имам. И какво ще стане? Разбираш ли, може случайно да ми банат акаунт. Да, понеже си абнал на Steam F1. Окей. Какъв? Хотел ли се? А добре, имаш някакво... DNS ли беше на булита? DRS. Да, DRS. Е, това не мога да разбера за какво си използва. Jesus fucking Christ, сериозно? Да, т.е. мога да разбера това бустинга, ясно. Нали, при завои и такива глупости. Ама... Това... Ими, има бустинг. Бате... Бустинг във Формула 1. Е, не знам, имаше точно име, ама... Какво? Литро ли? Да, също. Какво? Керс и не се ползва в завоите. Та, бустинг е. Бустинг, да. Не, нитро е, бе. Та, за какво си ползва това DRS? Добре, бе, кръстиш си Формула 1, караш си е така правилна линия лапо. Имаш задното крило, което по принцип от горната му страна е една цяла част. Който прави съпротивление и натиска колата надолу, нали? Представи си, като пуснеш DRS-а и се отваря половината, тая една цяла част, която е от горната страна, става на две половинки, защото се отваря по средата. Отвори по средата, има по-малко съпротивление. Той става по-бързо. Да, ускорява по-бързо и има повече downforce. А добре, защото тогава играх с болид на Мерцедес и те нямаха такова нещо.
не си какво си играл. В принцип, състезанието зависи от състезанието, DRS е позволен след третата обиколка. По време на квалификации и тренировки е позволен през цялото време. Беше кой крейс? С три обиколки? С три, да. И на топа малко още няма DRS. Разпочнеш на поди. След третата обиколка ще има. А Керса, по принцип, това е електрическа мощност, която като усмеш копчето, включно добавя 80 конски сили към колата. Видях, че нещо ни ускорява, има някакъв лимит. Да, то в принцип е като батерия и когато спираш на завоите, в принцип енергията, която е от крачките, се презарежда батерията. Доник звати по-го свирка някой тролей. Ей, какво ти кажа, и тролей ме чака тук долу пред блока и... Ти не живееш някъде покрай Гешо? А? Да. Да. Точно на Гешо живее. Той само спитам Никс бати Никсе, а? Аз не чух и се нещо те стълква тука. Аз не те слушам как си почна да говориш. Shadow вече ще има камуфаж за самолетите. Ще може да бъдеш сники. И да идваш от водата някакси да ни избиваш, разбираш. Точно от водата, братле, идва. Лети си един F-15 във водата и изведнъж бум, излита над водата. Самолетите във водата. Май се обръщам с подводата. Не знам, бях го срещу в коментар. Воден самолет, да. Най-модерен. Това е някакво... Това не е пета генерация самолет, това е шеста генерация. Същия даже не съм чул. The newest in the Viking technology. Ама все пак, това батъл е 2015 се развива, може и да има тогава. Добре, що няма някакви ядрени бомби в Battlefield сега? Искам ядрени бомби. Някакви подводници за фърлата. Фърлата на две бомби. Окей, подводници, фърлещи бомби. Окей. Е, хубави стрелващи. Same shit. Стрелващи ракети. Не, фърлещи бомби. Стрелващи, фърлещи. Same shit. Добре, защото тук съм някакъв сравни каба. Другие тоже, как это сказал, кто излагал, там для меня бинг гем. Грид 2 е пълен шит. Пълен. Бях чел, че е бил много зле. Естествено, Grid 1 ми е може би една от любимите аркейд рейсинг игри, ама Grid 2 е пълен шит. Аз е много на гефти клипчета на Games Pro, дето на Exuder скалата, ама каквото прави 5 и ги спаща. Трябва ли да падне правителството? Аз само за това съм мисля. Не трябва той да падне, няма кой да се избере, нали се сещаш? Ай, не знаш ли пука? Не че пада или няма пада? Инсейн. Катарден, мисля, че правилата не стана добър на добър за политиката, тъй че да не става лошо, по-добре да сме. Ти чува ли си плановете на Insane Fish, ва? За кое? Искат да се обединим с гърците и да завладеем света. И гърците. Сърбите, а? И румънците. Ето гърците. И македонците, и хървати и така нататък. И с тях искат да надвием Америка. Туш, сега тук ще сложа много, каза много готи неща. Македония, Гърция,
това ще кажа. Ще ми Гърция, Сърбия, Македония. Ще ти играя Версус и слушам музика, и ще ви слушам и вас. Сори, да, а и здравствуйте. Значи толкова опасно. Гърция, България, Сърбия, Македония. Първа. Македония. Да. С Русия по-добре, ама. Че е около нас. Е, какво за Гърция? Те си пишу. Македония. И ми да. Ти ще ти вярваш от паралелна вселена, бе. Е, що не искаш да бъдеш обвинен с Гърция и Македония? Не, не ще стият до пузи Гърци. Това, че ти не ги харесваш, но че повече хора. Да. Ами, може би сме... Нищо, разбираш ли, може би сме християни. И? Както и всички... Почти всички... Да, само че ние сме източно православни, а не сме тъпи католици. И какво това? Това е важно. Ами, че имаме обща религия. И общ враг. Ама, и кой е? Който е Турция. Ти Гърци по-скоро ще участва такова, някой после ще каже, ама вие какво правихте, вие нищо не сте ни помогнали, ние сами тук се справихме, вижме какво сме тегави. Доста по-голяма арба от нас, така че може така. Това защото са бухуци, само са крали и са крали, не го свикнали да живеят както си искат. И сега като ми взеха нещата и веднага почват да плачат, не че не могат да живеят, просто трябва се плачат. А Македония ще каже, ние сме по-велики. Всички сме Македония. Македония паразисата. Е, дева. Е, хубаво, това са Сърбия. Какво е имен Сърбия? Хубаво, Сърбия става. Тия някакви мощни им, братле. Сърбите са отпечени, бако. Те ще става. Нещо против сърбите ли, братле? А, бе, че са отпечени, това не че са... Във вреца, ако се убедя, ще те държави тук на Балканския полуостров, ще имаме по-голяма армия от Турция. Не. Румъния са с 100 000, Гърция са с 100 000, общо България, Сърбия и Македония са с 100 000, Хърватия и там Босния имат към 100 000. Знаеш ли технологичния напредък, който Турция ни води много? Какво ни води? Топа Турция, ами Румъния... С някакви смешни танкове ли? Като си правят... Само ти кажа, че след... В държавите в НАТО, Турция е с най-големия въздушен флот след щатите. Да, ами само да кажа, че нали имаме мигове, имаме нали... Да, мигове, които четвите мита, летат, мита, да, имаме Абе... леопарди, имаме Т-72-ки. Никс, нещо ти се бава, микрофона почва да пръщи. Не знам ти дали говориш, ама нещо го бараш, бата, особено. Турци имат някакви турски глупости. Може да имат добър Air Force, ама, този голям Air Force, ама да не са толкова добри. Като да, стрелци. Не се си, че по-какви да са добри стрелци, ба. Ракетите да знаеш... Ху, добри пилоти, same shit! Не, имам причина, не се си, че ние като сме, да кажем, 100 самолета, бати, те като са 200 самолета, какво правим? Ако имаш скил ги сваляш, ако нямаш ще ешко. Значи, когато се била Втората световна война, когато са били изтребителите на Америка, брат ми срещу китайците, къде са били толкова голяма многобройна армия и то супер много самолети, разбираш и била 5 към 1. Това е разликата между самолета тогава, където няма никакви системи и всичко зависи от пилота и от самолета, който е днешно време, където се стреля с ракети от супер голямо разстояние. Ето пак, ако имаш скил, бате, пак. Оф, Пухин, ти много разбираш, понеже от пилотиране на самолети и скил в пилотиране на самолети. Абе, Инсенти, още ли говориш, бе, бате? Нещо вчера, нали си изразни? Мислих, че трябва да ти забраним да говориш. Ти на мен да ми забраниш? Турци имат 150 самолета, това има. Е, 150 повече може да има. Не се раздава. 150, ако задете се знаят, ние имаме 10 на кръст, дето да помня. Ама, ние не говориме,
Ние не говорим само България, говорим, нали, всичките е тук обединени. Да, ти какво мислиш, че другите държави, аре Сърбия ще има повече, защото не е в НАТО. Македония, ти какво мислиш? Сърбия няма повече самолети. Сърбия има по-малко от нас. Има по-малко 10 на пръст. Има по-малко 10 на пръст, колко е? Точно има 5 самолета. Значи 5, за които се знаят. И ние имаме 20 МиГ-29. Не, първо не са 20. А колко са? По-малко са от 20. Второто, което е в... Не, не съм гледал. Здрасти. Изправно. Изправно. Но тя ще са по-малко от половината. Е, хубаво, 10 са. 10. Хубаво. И Сърбия има 5. Браво. И Румъния има още 10. Браво. Македония не знам какво има даже. Гърция имат там някакви кои самолечета, ама не се кой знае колко. Да, имат Eurofighter-и. Eurofighter-и, да. Eurofighter имат само 4 държави. Леле, толкова отбрах се, че не си чувам песента. Бре, пими, какво имаме? F-16 ли имаме? За политика ли ще говорим, аре да говорим за политика? О, моля ти се, цял ден, брат ми, работим там в общинското, къде всички са у партии и такива неща, и цял ден говорим за политика, моля те, не и тука. Долу БСП! Долу БСП! Да бе, то е релко! Шпал, сега си отваря устата! Ти си на 12, още не знаеш къде се намираш, ти глава си, че говориш за политика. Не, защото Варелко е на центъра и сега много бе. Варелко, знаеш как се правят нещата? Аз си му казах и лес. Когато си изкажа и всичките от парламента, така си казали руснаците, вадиш калашника, так, два пълните лапата и следващите, които влезат от парламента, виж как няма да крадат това. Верши. Няма да крадат тия нас тук е така. Какво са лъци, нали? Сигурно знаеш. Добре, значи аз просто не вярвам в политиката, особено в България. Еми, аз не вярвам. Какво си да направим всеки си къде и всички се пребали. Епата, извинявай много, значи да викат няма как да не се намали телата на тока. Всички пожаха да се бутуват това. Се провалям по три пъти, тъй че ще се провалиш в проваленето като мене ти.
Аз мога да се провалям начална стойка. В провалянето съм синигър, ти си просто сойка. И макар че всички сте от мене пълна. Не знаеш, ще видам мистер Сойка. Отново най-могъщо ще се прави. Да, бе, обичам тази дума. Моето динамо, мотало, коляно, вал. Наля съм всеки не качвам, ще си в момента двата стажове. Ти ми викаш, че нищо не крият. Нали ме кава тази гератина? Колко и как и що? Аз съм под дъното. В кълтария там са ми чакат някакъв дом. Запомняйте в сайта ми провал.com. Не се страда и там идре за провал. Всички условия са изпорени, жив съм и това е като цяло. Най-би дотегнахте, че приятно до тяга. И че трябва да бързам за сутрешното си проваляне. Дай, там алежо, бе си мале. Значи мала се равна с Ди, мала се си. Имах и румънски самолет, имат три варианта преди 21. Каже ни най-добре, нашите диета са бисовете, са най-хубите ми 21. 21 също е хубава машина. Това си урова, че е старо, бъде? Че е старо. Варялко, те са ни написали паролата, НАП. Да, бе? Да. Добре, значи ние можем да си въоръжим армията с 235 самолета, но всъщност